нищо се рисува. Не, седни, че е рисуваш. Нищо е криво. Значи на пристанищата от 7 часа. После от 7:30 има някакъв концерт. Ще ето ви една програма. Разгледайте го, ако искате. Ще ми ги покажеш ли? Какво ти така? То няма нищо. Някакъв шибан акварел. Дето не е готов въобще. Друг път ще покажа по-хубаво. Карай. Някой ден. Ти от София ли си, между другото? О, ще ти дойде на гости и ще покажем всички. Да, въобще всички са от София. Пак само не ли сме от Пловдив? Нищо, ние ходим често в Пловдив. Да ли? За работа. Аплодисменти. 3,5. Значи, да ви издам една тайна. Много лесно се прави соло на ритъм секция. Като го объркаш няколко пъти, всички си мислят, че е гениално, разбираш? Като объркаш ритъм. Супер са! Зомби! Да избирам. Добре. Значи, благодаря от все сърце на още толкова много хора. Съни Бой Уилямсън. Алвин Улф. Watching these pictures, it's very hard to believe or to know what is safe after 4. Тук се прави припомня се една от репликите на кмета на Ню Йорк, Рудолф Джулиани, по време на пресконференцията. Водещата на CNN казва, Рудолф Джулиани погледна към камерата и каза, в Ню Йорк вече всичко е спокойно. Но без да искам да му противореча, казва тя, аз искам да кажа, че за много хора, които гледат в момента телевизията, може би се питат какво е спокойно в Ню Йорк. Нека да видим хората какво си мислят, хората, които го видяха. Ето, в момента виждате един от хората, който е бил наблизо. Той казва, просто изведнъж самолета се приближи, чу се един ужасен звук и той се вряза в сградата. И вече самолета не се виждаше и тогава се чу взрива. Вие самия видяхте това със собствените си очи, така ли? Да, сега аз имам образи в главата си, които няма да забравя цял живот. Тази картина на самолета, който се врязва в Световния търговски център, е нещо, което много бих искал да не видя. След това вече самите части от сградата, които започнаха да падат, беше нещо ужасяващо. Аз имам приятели, които работят там, за които това е едно спокойно работно място и просто мисълта за тях, но дори да нямах приятели, също би било толкова ужасяващо за мен. То дори не можеше да се вижда какво става, имаше толкова много пушек. Това е жена, която е била вътре в сградата.
Тя разказва как един човек с светлина, с фенер се е приближил и ги е извел вътре от самата сграда. Те разказват как всеки имал някъде рана и всеки от тях е имал поне някакво нараняване. Producer Rose Arce on the streets of New York. She's joining us by telephone. Rose, can you hear me? Нашата продуцентка Роуз Таус е в Ню Йорк. Тя се свърза по телефона от улиците на Ню Йорк. Кажи ни къде си? Аз съм две преки настрани от Световния търговски център. Аз гледам продължаващите операции. Те наистина продължават, макар че интензитета вече не е невъзможно да е същия като в първия момент. И камиони от всички краища на Ню Йорк, не само специализирани превозни средства, но и всякакви. Има хора, които идват и предлагат просто помощта си. Но ситуацията определено в нея самата има опасност. Не може да се каже, че човек се чувства спокоен. Тя е на две преки от Световния търговски център, продуцентката на CNN, с която в момента има връзка по телефона. Все още ситуацията е опасна, казва тя. И тези картини, които ви показваме в момента, те са заснети по-рано през днешния ден. Все още виждате другата картина от друг ъгъл, как е втория самолет, който се е врязал в втората кула. Самолет на United Airlines, полета 175. Това е от домашна камера. Както виждате, в момента има информация, че 600 души са приети в болниците в Ню Йорк. Even Georgia forever on my mind. Дина Мор. Обобщено от ръководството на Нобеловския университет,
апостола, ректор на университета, да каже 2-3 думи и повода, поради който тя не е тук. Всъщност тя трябваше да открие тържествено този хубав студентски фестивал, който очакваме отдавна. Но събитията, които станаха и се случиха вчера в Съединените щати, събития, които засягат всички, дори и нас, е причината да се отмени всякакво тържествено и празнично откриване. Тоест, откриване, което да бъде ознаменувано с една хубава реч, приветствена за студентите, за преподавателите, за всички и с пожелания да се веселят. Това не биха могли да направят ръководството на Българския университет. Те ме упълномощиха да ви пожелая наистина да изпълните програмата на фестивала успешно и ви моля във връзка с всичко това, което се случи вчера, вместо едно тържествено и весело откриване, което, разбира се, няма как да не последва, все пак да почетем събитията за минутно мълчание. Предполагам, че всички ще оценят техния труд, труда на техните преподаватели, за да подготвят този студентски фестивал. И нека той, който е посветен на 10 годишната на Нов Български университет, да бъде началото на една поредица от фестивали, които да се случат всяка година през септември в Созопол. Благодаря ви. Имам честа да разчупя физическото лице. Чрез атрибута, който открие вътре, да направя така, че да блесне светлината на Орфей и да започне тържествата в негова чест. И открива. Кой това? Моля всички гости да тръгнем след факулата, която ще ни зададе при лабиринта и при орфическите мистерии. Заповядайте. Момент да следим сценария. Добре дошли на царски симпозиум. Разиграваме симпозиум от древните траки. Нека момчетата, виночепци раздеят вино. Значи, по древния тракийски обичай не се избира цар на симпозиум, защото в Тракия цари не се избират, за разлика от други страни. В Тракия царя кани на гости само хора, които принадлежат към елита. Няма да ви ги представя. Това е елитата, която се е събрала на този симпозиум. Благодаря ви, че дойдохте. А вие трябва да ми кажете благодаря, че ме поканихте. Защо решихме да правим Дионисий? Защото гръцката година се разделя на две, между Аполон и Дионис. По това време Аполон напуска страната си и заминава за хиперборейската страна, която се намира на север от Борей, т.е. някъде в северните страни, и вие, както знаете, Аполон замина посланик Копенхаген. Дай Боже и Дионис да замина някъде. Казва се Уи, както знаете. Така че Дионис
остава през цялата зима. През тия 2 семестра, които на вас ви предстоят, за жалост и на нас. Значи, според Тракийския пир, царя налива на всички гости. Къде са виночерци? Къде изчезли? Къде си скатахте? Ще ви уволня. Бързо наливайте чаша и там чаша. Къде има? Заминавай. И той пие на здравица със всеки от гостите. След това се разиграват разни ритуали, за които аз съм писал в една велика книга, всъщност заради която сме се събрали. Така скромно. На симпозиума в Тракия не се допускат жени. В Гърция също. На симпозиума участват само хора. Никакви жени. Ще падат глави. Вие ще кажете тогава какво прави тук тая жена. Това не е жена, това е етнолог. И етнологът, старшият научен сътрудник доктор Маргарита Карамихова, ще представя една от най-великите книги, които напоследък излязоха в нашия книжен пазар. Искам да кажа една от най-скъпите. Заповядайте, ваша сияние. Аз съм толкова почетена и жена, и етнолог, и ми позволява да говоря даже на царски пир. Това е рядко, това е уникално. И бях предупредена от царя, че периодично ще млъквам и въобще няма да участвам в пира, но при мен чаша няма да има също така. И когато млъквам, аз ще се скривам, защото трябва да ме няма тук. Наистина е невероятно удоволствие да се присъства на царски пир по такъв царски повод. Тази книга, която ще може само да гледате после, и ако някой може да си я купи, царя ще каже къде. Наистина се бях приготвила, както си му реда, за едно много академично слово и аз го имам написано. И с това слово... Редактирай. Това е сметка. Какво слово? Ще се усреди. А сега, драги гости, като сте седнали, да видим с какво ще дарите царя. Ставри, ти с какво ще дариш тракийския цар? Със здраве. Много хубав подарък. Добре, а ако ние с тебе се сводим, ти ако имаш дъщеря да ми я дадеш за жена, или аз ако имам дъщеря да ти я дам за жена, ще приемеш ли? Да. Я една от дъщерите да дадеш. Както виждате, девойката няма право да вдига поглед от земята. Трябва да стана да съм. Не, тя ще знае къде да съм. Сус! Професор Якиво, ти като си поканен на царски пир, какво ще дариш на този цар? Царю, давам ти обичта си, защото имаш нужда от мен. Имам нужда от тебе, вярно е. А ти имаш ли нужда от една от моите дъщери да я вземеш, макар и временно за жена? Дъщеря ти ще я обичам. Човек обича тези, които имат нужда от нея. Дъще, иди при професор. Сини! Една друга голяма фигура в нашия университет е Бойчо Кокинов. Бойчо, ти като си удостоен на царски пир, ще дариш ли царя с един проект? Ще дари. Дъще, щом ще дари, и аз дарявам. Сега идва много тежък момент. Много тежък момент, защото друг цар присъства тук на нашия пир. Един мой побратим от кметството на древната Аполония, която от сега нататък ще наричаме Дионисия. Панайоте, царю, ти като архонт на този античен полис, ще дариш ли нашия университет с вашия полис?
Дарява го. Този полюс е ваш. И след край на пира да знаете, че този полюс е ваш. Пазете го. А ще приемеш ли една от моите дъщери за малко да ти стане жена? Ела дъще. Да не помисли нещо. Чоми, ти, който изобрети тая Дионисия, да трябваше и ние да изобретяваме заради тебе Бог Дионис. Ти с какво ще дариш царя на този симпозиум? Като имам предвид заплатата си, освен 5 лева. 5 лева, виж, никой не се сети за такова нещо. Сложи ги на масата. Аз ще сложа 10, ще може ли 2 дъщери? Ти сложи 10, пък после ще види. 50 няма повече. Я 2 дъщери. 50 лева. Айде, Ваня и Силвия. Така. Опа! Зарил, вече като даде, може да си ходим с тях и да чакаме още? Трябва да свършим пира. Ама вие много го скрихте. Митко, горкия тая година нямаше никакви успехи на Митко. Принасят за културното участие на нацията, но хубаво беше по някакъв начин да привлечат младите хора на Созопол на такова едно мероприятие. Според вас направено ли е достатъчно в тази насока? За привличане? Не. Не е има още направено. какво да се живее. Явно организацията още малко. Не видях, поне докато бях горе, не видях от Созопол хора, млади, а пък има доста. Том, на нейната. Да. Точно кога ще трябва. Точно. И... Пита вече се казва Пит. Просто на ония Петър хитър, че една само бира водка и други вида. Не, аз съм тук. Да, той па бил и тук. Айде да кажи си, Пешо, да видим какво може да... Дали мога да спечелиш масата, тук те снимат от нова телевизия или... Няма значение. От Марс, от Мелмак. Да, това, което направихме на Мелмак, ще го направим и на други планети. Аз тук изтумбих много господа с 3 яхти, 4 Мерцедес взех. Те даже не могат да разберат как им измъкнах всички пари в момента, даже ако си проведат швейцарските банки, не знаят какво става въпрос. Но няма значение, продължаваме политиката, която е за НАТО и за Европейската общност. Гласувайте за мен хитър метър Петър на 7-8 октомври и ноември, когато и аз не знам си изборите. Така че това е положението. Да, благодаря ти, стига толкова, Пешо. Вие се колко можеш да говориш. Не, какво говорим, 3 точки, това е положението. Лео Пенев също е тук, аз съм професионалист и малко трябва да си почина. Не мога, имаш ли една цигара, понеже малко и аз съм човек, писна ми браче само да спортувам, трябва малко да запаля една цигарка, да попуша малко. Но все пак какво говорим ние? Ние говорим световен шампионат, нали така, един гол шевер, 3 точки, мога да ще говоря една точка. Тук футболистите ми завиждат от черпа момчета, тук идвам милионер, браче, но това е положението. Той е все още жив! Yes!